купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте, драги зрители! Вие сте в студиото Справедлива България. Днеска сме поканили в предаването Политически калейдоскоп в условията на предизборната борба. Сме поканили професор Минчо Минчев, доктор на философските науки, виден наш общественик, специалист по съвременна история на България. Така, във връзка с тази предизборна борба, как оценявате, професор Минчев, това, което наблюдаваме сега? Така, как бихте очертали основните тенденции на тази предизборна борба? Как виждате посланията на отделните политически сили, както тези, които бяха досега представени в парламента, така и на различните нови сили, ако имате една така, тъй като те станаха много тези нови политически партии, но поне до тези, които така ги виждате като най-интересни, като послания, като виждане и така нататък. И също политическите лидери, да направим една оценка на политическите лидери. Това е моят въпрос към вас и да се опитаме в рамките на едни 20 минути да поговорим по тези, бих казал, действително много важни въпроси във връзка с бъдещето на България, тъй като това са важни избори за България. Те се водят в едно много сложно време тези избори. И от тук да очертаеме какво вие смятате и какви са прогнозите за едно бъдеще, как смятате, че ще завършат тези избори. Ето по тези въпроси ще бъде, това е темата на нашия разговор с вас. Добър ден на вас и на вашите зрители и благодаря за поканата. Вие втори път ме каните, преизпълнявате плана. До сега малко хора се сещаха. Аз се изявявам само в печата. Нямам тая възможност по телевизионните студия. Сега вие ми я давате и ви благодаря за това. Сигурно искате да бъда откровен. Не, даже бихме искали да бъдат откровен. Това е, може би, най-важното нещо, да се казва истината, колкото и да боли понякога. Това, което наблюдаваме в момента и моето впечатление, сумирано от политическия живот и политическата врява, политическия хаос, който е настъпил в страната, показва едно, че буржуазната демокрация е престанала да съществува. И е престанала да съществува в една малка страна, но тя е като показател. Ние сме един показател, тъй като и по традиция, по съдба, по всичко, много живо, като струна ние реагираме на това. Като казват будистите, в капка вода се отразява целия свят. Тоест в една малка България се отразява, малка България е много сложен феномен, както геополитически в сега, така и това, което ние в нашия център, по Евразийски център, въвеждаме понятието клиополитика, т.е. ние сме уникални в историческото си израстване, в историческото си формиране. Но до тук за нас. Това чудо, което става сега в България, няма нищо общо с политиката. В момента нашата икономика с малки изключения. Унази, която произвежда, но и тя с малки изключения има положителен характер. В България нищо не е както трябва. Нищо. Ние нямаме създадена политическа върхушка. Нека да е дясна, както те се самоопределят. Нека да е консервативна, каквато се иска. Пълен хаос в идеологиите. А щом е пълен хаос в идеологиите, значи е хаос в главите. Щом е хаос в главите, ще бъде и в политическата практика. Ние не можем да намерим нито едно автентично политическо образование в България. Нека да започнем от това, което най-много левицата боли. Българската социалистическа партия, лява партия, социалистическа партия, нито едното, нито другото, нито трето. Това е чисто и просто една котерия, в която по някакъв странен начин се настаниха едни, как да ви кажа, с грубата дума едни политически тарикатчета. Тарикати. Невъзможни хора. Те били икономисти. Нито един от тях ние виждаме като такъв.
Крайната десница, това, което сега се оформя като дясна България, или как се наричаше? Синя България, да. Това е същото. Това е един сборляк от пропаднали политици, от фалирали политици. Те се носят само от едно. Няма идеи. На злоба. Към кого бе, господа? Че не успяхте при монопол, който имахте тук в България, 10 монопол толкова години. За вас работеха, за вашия 10 монопол работеха и така наречените социалистически правителства. И на Станишев, и на Първанов. Какви социалисти са тези господа? Пращаха наляво и надясно войници, загиваха наши младежи. Какво искате вие? Значи в България политическата борба, която се води, е в момента абсолютно, вече не 90, 100% диктувана отвън. И каква е тя? Могат да нарекат конспирология. Аз не мога да третирам по друг начин партийните водачи, които къде абсолютно съзнателно и къде наивно, несъзнателно тласкат България към промяна на нейния културно-исторически ген. Ей, сега ще се убедим, когато заедно с изборите за Европейски парламент, изборите за български парламент, ние видим изборите за наш глава на Българската православна църква. Българската православна църква ще ни поднесе много горчива, голяма изненада, което означава, че България тръгва вече надолу, наистина отклонена от пътя. Как да третираме, господин Стефан, господин професоре, как да третираме поведението на българските политически дейци? Че те нямат собствен облик. Няма нито един, който, когато говори, да се замислим върху неговите приказки. Там безспорно има специалисти. Аз не отричам някой от тях. Но това са специалисти, които показаха, че нямат морал. Сега искат да спасяват България. Те са настанили главно в тези партии, които имаха някаква роля веднага след 10 ноември, когато народа още вярваше частната собственост, как ще оправи всичко, как демокрацията. Това е не криза. Това е крах на демокрацията, което означава, че не бива да изоставяме тази идея. Вие в свои документи, вашата партия, говорите за коалиция, народовластие. Да, коалиция. Важно е, че за народовластие говорите. Този термин, който е бил широко разпространен по времето на управлението на Стамболийски, трябва много сериозно да бъде развит в българското общество. Когато тук говорим за това, че в България е смазана левицата, ние трябва да кажем, че е смазана не просто левицата. Левицата като левица, днеска ляв, утре го няма. Смазан е българския народ. Най-напред българската буржуазия смаза националния идеал, смаза всичко в България след Първата световна война. Сега, особено сега, когато върви гражданската война в Русия, гражданската война между остатъците от фашизма и народа, който няма истинския си лидер, но инстинктивно се пази от фашизма, защото в програмата на този фашизъм е ликвидацията на народа. Такава е и програмата за ликвидация на България. Искам да ви питам тук, как смятате, кои са основните проблеми пред България, които стоят? И доколко тези политически партии говорят за тези проблеми? Или имат някакво виждане, стратегия, планове, проекти да се справят с тези проблеми? Как вие биха ги приоритизирали тези основни проблеми на България? Да, аз бих препоръчал, тъй като телевизионното време винаги не стига, да ви кажа следното. Само програма, която предвижда нов обществен договор, край на експеримента, започнат 1991 година.
1991. Край на този експеримент. Край. Трябва тук да се върви към смяна на системата. Добре, а все пак не е ли датата 89-та година на начало на смяна на системата? Спомняте си, че тогава се започна с това, смяна на системата. И даже тогавашна, вече променила името си, нали, партия, също заговори за смяна на системата. Искам да ви кажа, да, това е. Може, но тъй като имаше инерционни процеси още, тук срещу народа и срещу левите идеи, срещу силните традиции на комунизма, на комунистическата партия, на социализма, се обяви самата върхушка, голямата част на БСП. Уплашени. По-голямата. Уплашени. Безхарактерни хора. Те доведоха до там. Тази партия от 14-я си конгрес, тези, които го помнят, до ден днешен и до днешния си крах. На нея предстои сега през есента, когато бъде, или там декември месец, зимата, когато предстои следващия конгрес, той ще закрие тази партия. Нейната история, тази партия, която се зароди на 14-я конгрес, февруари месец 1990 година, тя приключи своя живот. Всичко останало, това са някакви имитации. Фантомни болки. Аз говоря за главно, чувствате това, защото аз съм убеден привърженик на лявото, на марксистската идеология, на социализма като практика. Аз не крия тези неща. Нямам защо да ги крия. Защото когато над България се дигне тази мъгла, спусната отвън от недоброжелателите на българския народ, когато тя се разсее, младите поколения ще видят докъде допуснахме ние да живеем в една лъжа. И затова ви казвам сега, този хаос, който цари в българския политически живот. Вижте, казват, били уморени вече политиците, не водили никаква пропаганда. Каква пропаганда да водят? Първо, те нямат интелектуалните възможности за това. Тук се изискват много смели, много подготвени хора. Може да има и може да има умни между тях. Нямат характер. Аз не виждам никъде такъв характер. Но в тази връзка още веднъж ще ви попитам. Все пак, кои са основните проблеми на България? Ето, така ще кажа моето виждане по този въпрос. Според мен един от най-основните проблеми, който означава, че ако не дай Боже това се случи, това може би ще бъде вече края на България въобще. Това несъмнено два са тия основни проблеми. Това е въпросът за войната и мира. Тоест, ако нас ни въвлекат в тази война, която в момента се води, тъй като това е вече, бих казал, глобална хибридна война. Ако ние бъдем пряко въвлечени, ние сме въвлечени иначе. Ако бъдем съвсем пряко въвлечени, особено що се отнася до този конфликт, който се в момента на украинска територия, аз мисля, че може би ще се сложи това и край на българската държава. И другият сериозен проблем, който е също свързан с този, макар че има и една отделна, така да се каже, територия на развитие на този проблем. Това е социодемографската катастрофа. Никой не говори по тия въпроси. Нито по един, погледнете, всичките тези партии, които са официалните поне, имам те, които досега бяха в парламент, нито ППДБ, нито ГЕРБ, нито ДПС, нито БСП, нито така, не говорят за този, може би така възраждане малко, говори по тия неща, до някъде може би и те. Не говорят за този големия проблем. Как смятат те? Против ли са да се включим в тази война или не? БСП-то също нещо така говори, но не са окончателни, тъй като, извинявам се, що вие настоявате да сте член на НАТО и сте лоялни към НАТО, искате ли не искате, вие сте във войната. Вие сте във войната. Да. Ако сега след изборите ще стане ясно на къде ще върви конфликта. Даже още сега може да стане, защото Украйна в момента държавен глава е един нелегитимен неин президент. Той е държавен глава. Той е нелегитимен от 2 дни. Да, той е до 20. Той не може нито да подписва договори, нито даже да участва в договори, преговори. Не може. Няма как. Той може, ако бъде проразгласен за диктатор.
шеф на хунта. Може. Това усложнява положението. Ще бъде усложнено веднага след европейските избори. Може би това разбира българската политическа, както те се наричат, класа, затова тя не заема никакво ясни позиции по отношение и на демографската криза. Но катастрофата не е криза. Кризата беше 90-те години, сега е вече катастрофа. Това унищожи последните избори след тая серия от нелегитимни избори. Излъчваше нелегитимен елит, политически, български. Той не може да се справи, защото няма в момента нито една партия, подчертавам това, която да бъде държавотворна. Малките партии вляво, те не могат да бъдат такива, защото са мачкани. Тук голямата партия, така наречената БСП, направи всичко възможно, за да отреже българския народ, тези негласуващи. В 90% са русофили в България и са леви. Те не виждат на кого. Те не вярват на никого. Такъв опадък на доверието никога не е имало. Значи тук трябва да започне с едно рестартиране. Затова аз бих се обърнал към вашата партия. Направете всичко възможно. Много добре вие поставяте тия два кардинални въпроса. Смяна на системата, но тя е средство да бъде спасена българската нация и да бъде преодоляна. Тя може да бъде преодоляна. Има начини да преодоляна демографската катастрофа. Тя може да бъде преодоляна. Бавно, планомерно, може. Има възможности. Някой път може да поговорим за това. Ако след изборите ние можем да говорим изобщо за нещо. Но най-голямата развръзка ще дойде, ако стигнем до тогава, това е изборите в Съединените щати, за да могат Съединените щати да се вгледат в себе си. Съединените щати фактически са много големия губещ. Те в момента дават много пари, никакъв ефект. Те потъват в Украйна. Каквито и пари дадат. Остава освен ядрено оръжие да използват. Но няма как да го направят, защото това означава край на човечеството. Така че, ако там не победи онази политическа сила, дали е Тръмп или някой друг, която да се вгледа в Съединените щати най-после и да направи вътрешните реформи, там има зряла война. Гражданска война. Зряла е гражданската война там. Ако сега, аз мога такова едно предвиждане да си позволя, ако там спечели фактически Тръмп, но му отнемат, както му отнеха миналата победа, не виждам друг, не защото той ми е любимец. Не, но той е единственият спасителен за Съединените щати вариант, излъчен от тяхната досегашна кризисна система. Ние тук не виждаме това. Виждаме само мускулите, които показват Съединените щати. Но тази жизнена страна, тази огромна страна, тази с огромен потенциал страна, да се избере един някак грохнал старец. Нямам нищо против, аз съм също старец. Но този човек не може тази велика държава да я управлява плодотворно. Не е възможно. Значи, Съединените щати трябва да преодолеят това, до което се готвеха до сега. И те го правят. Аз го подозирам в едно. Може да възразят много анализатори. Съединените щати искат да излязат от онази конспирация, която ги вкара в сглобката, наречена Англосаксонски световен съюз. Щатите в лицето на Тръмп не желаят да бъдат част от този съюз. А центъра на този съюз, специалистите го знаят, господин професоре, Лондон, лондонското сити. Там е център на англосаксонството, което тръгна срещу целия свят.
Ами, с това нека да ви благодарим, професор Минчев. Нека да завършим нашия разговор с тези ваши думи и ще си пожелаем до нови срещи. До нови срещи, драги зрители! Благодаря ви аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.